ръка електрически велосипеди и градски скутери, които впечатляват с добра визия и отлична функционалност. Представяме ви електрически велосипед EURACER. Мощен мотор, дискови спирачки и липса на калници. Типичен спортен модел, изключително подходящ за трудни терени и по-екстремни условия. EURACER дава стабилност на пътя с широките балонни гуми. Електрическият мотор дава възможност за движение в асистиращ режим пас, а леката алуминиева рама го прави изключително маневрен. Представяме ви една еко-алтернатива за превозно средство, задвижвано на ток с изключително нисък разход и пробег между 50 и 75 км с едно зареждане. За управлението на велосипеда не се изискват никакви разрешителни, а фактът, че ще избегнете всички задръствания, ще ви спести време, което можете да вложите в създаването на прекрасни емоции. Движи се еко с Bulmer, the next level of bikes.